Имало едно време в Шумен. Не, това не е началото на една приказка, а реалната ситуация към днешна дата. Повечето шуменци помним на какво ниво бяха спорта и спортните успехи на нашия град. На едно от първите места в нашата стратегия за развитието на спорта ние сме заложили да се продължи проекта по възстановяването на спортно училище в град Шумен. За разкриването отново на спортен диспансер, в който се работи по медико-физкултурната диагностика и качествена здравна профилактика, и модернизацията на ученическия стадион, както и изграждането на повече съоръжения за спорт и отдих на открито. Уважаеми съграждани и приятели, нека на 29 октомври заедно променим началото на приказката. В Шумен отново има. Гласувайте с номер 25.